се молиш, самият ти трябва да мълчиш. Да мълчиш. Нека молитвата говори. Основното е да застанеш пред Господа. Мислено, сърцето си. И да стоиш пред Него непрестанно. Ден и нощ. До края на живота си. Молитвата е Господ, който върши всички неща у всички човеци. Тя не е нещо, което аз започвам, но нещо, в което участвам. Тя не е преди всичко нещо, което аз правя, но нещо, което Бог прави в мене. Не аз живея, а Христос живее в мене. Той трябва да расте, пък аз да се смалявам. Да се молиш означава да мълчиш. Смисълът да живееш и да придобиеш отново съвършената благодат на Светия и животворящ дух, с която сме били удостоени в началото, при Светото кръщение. Усещане за тайнство и вечността нашепват водите на Русенския лом. Колко ли време е минало, докато реката си проправи път през твърдината? Учените казват, че хората са запалили своите огнища в долината на ломовете още в праисторическите времена. Раждали са се и са погребвали мъртвите си тук. Трудили се и са сражавали. Веселили са се и са страдали. Взирали са се в същото това небе. И стъпките им са потъвали в същата тази земя. И гласовете им са срещали същите тези скали. Знае се, че през 5-3 век преди новата ера, тук вече е имало тракийски крепости, селища и светилища. Колко ли гадания и предсказанията и водната пещера, извисена над реката Черни лом, между селата Табачка и Червен? Кръвта отдавна е потънала дълбоко в каменното сърце на жертвеника. Единствено изворът в дъното на пещерата може би помни молитвите към боговете на траките. След заселването си в тази долина през праисторическите епохи, хората никога не се е напускали, но известните ни археологически обекти сочат, че най-интензивен е животът по време на Второто българско царство. От тогава е големият средновековен град Червен, от тогава са и крепостите при Нисово, при Широково, при Красен, но най-многочислени са скалните манастири. Няма друго място в България с толкова много скални манастири. Всичките са разрушени, но духът на отминалото време все още витае наоколо. Ако се вгледате внимателно в многобройните отвори в скалите в местността Писмата при село Иваново, лесно ще забележите, че те имат правилна форма и преднамерена подредба, че помежду им се провират едва доловими пътеки и изтрите стълби, а вътре все още личат избелели от времето си фрески.
Моето начало е моят край. По силата на сътворението всеки е подобен на божествения образ. Но ако съм тръгнал в погрешна пътека, как да се върна в себе си? По силата на кръщението аз се слях с Бога, но как да открия оногова, който е вече мой? Как да чуя онзи, който никой не престава да говори в мен? Как да притежавам Него, който никога не престава да говори в мен и който дори в този миг ме притежава? Долината на река Русенски Лом се утвърждава като прочуто монашеско средище веднага след възстановяването на българската държава през 1187 година. По това време още е жив спомена за Симеоновия златен век. Скалните манастири изпълняват историческа роля, като принасят българските духовни традиции през двувековния период на византийското владичество. Още в първите десетилетия на Второто българско царство тези манастири стават притегателен център за духовници и книжовници. И в първите десетилетия на 13 век, привлечен от добрите условия за уединение и от тяхната слава, тук идва от Света гора монахът Йоаким. С помощта на трима от своите ученици, той сича малка църква, наречена на името на Свето Преображение. От запасеното житие на Йоаким знаем, че той става прочут с монашеските си добродетели. Когато цар Иван Асен II го посещава в началото на царуването си около 1220 година, дарява пари за църковни дела. Монахът изсича нови помещения в скалите и създава манастир, посветен на свети архангел Михаил. Мястото на тази обител става известно едва когато се проучват стенописите в така наречената затрупана църква при село Иваново. Именно те доказват, че нейният патрон е архангел Михаил. На северната стена на църквата, която всъщност е само параклис, до голямата сцена Събор на архангелите, частично е запазен ктиторски портрет на владетел. До короната на средната фигура е оцелял надпис «Сем Блъгър». Специалистите идентифицират фразата като «Цар на всички българи». В тази църквица, в този параклис всъщност пак, архангел Михаил, живописта носи нещо ново за 13 век, нещо, което се среща и в Търново, в първата живопис на свети Петър и Павел, на свети апостоли църквата, и в Солун, в Богородица Ахиропитус, което сега майче е света Параскева. Там има изображение на 40 мъченици севастийски от същия стил, един живописен стил, в който, докато Коминовския стил е малко изсушен, по-схематичен, в началото на 13 век се заражда този живописен, монументален даже го наричат стил, независимо от големината на образите, просто тяхното присъствие е монументално. И образите на архангелите в свети архангели в параклиса са именно от този стил и са много красиви. С царското дарение около параклиса е създаден комплекс от скални помещения. По-късно съседната пещера е оформена като манастирска църква, а на изток от нея са изсечени чертозите. Техните големи размери и равни стени ги правят най-представителните монашески обители в цялото Поломие. През 1235 година Йоаким I е избран за български патриарх. Това укрепва връзките на манастира с царския двор и патриаршията в Търнов. Разцветът на скалния манастир продължава до самия край на 14 век. Велика заблуда е да мислим, че времето за молитва трябва да е различно от което и да е друго време. Понеже сме еднакво длъжни да сме съединени с Бога, както чрез труда във времето за труд, така и чрез молитвата във времето за молитва.
Споменаването на Исуса, нека се съедини с твоето дишане и тогава ще познаеш ползата от мълчанието. Споменаването на името Господне напълно унищожава всяко зло. Дръжте разума си свободен от цветове, представи и форми. Пазете се от въображението при молитва. В противен случай може да установите, че сте се превърнали в фантазьори вместо в исигасти. Чрез споменаването на Исуса Христа, сберете разпръснатия си разум, сберете го от множествеността на произволното мислене в простотата на любовта. Същественото е да пребиваваме в Бога. Бог е в нас, както във всичко. Той вижда всичко, което е в теб. Той те познава по-добре, отколкото ти сам себе си познаваш. Скалите около параклиса Свети Архангел Михаил постепенно се оформя голям религиозен комплекс. Той включва църква и няколко помещения край нея. През 13 век възникват и комплексите при Белберницата, при Кръщалнята, при Съборената църква. През 14 век манастирът се премества при църквата Света Богородица. За принадлежността на всички комплекси към една обща обител свидетелстват пътеките и проходите, които ги свързват, а също и графитите, които съдържат разговорното име на манастира Архангела. Това заедно с богатата информация за манастирските обитатели, за тяхната образованост и за строгия ред ни дава основание да твърдим, че всъщност става дума за лавра с важно значение за българския религиозен и духовен живот през средновековието. Оцелялата днес ръкописна книга от втората половина на 14 век е едно от доказателствата, че лаврата Свети Архангел Михаил е значим книжовен център в този период. Така нареченият Висарионов патерик, сборник от разкази за живота и подвизите на монасите, се съхранява в манастир на Далматинския остров Кръг. Една от приписките завършва с текста. Тази книга, наречена патерик, бе писана в лаврата на безплътния архистратик Михаил, при игуменството на архимандрита господин Никодим, при христолюбивия и благороден цар Иван Александър, който владее българското царство и гръцкото в годината 6854, 1345, 1346, индикт 14. Надписите в този манастир подсказват, че той е бил изключително важно и книжовно, и просветно средище. Смея да твърдя за това, не само защото е отбелязано, че Иво граматик, който е дошъл от Тракия или от Романия, е дошъл тук. Граматик няма какво да прави в един манастир, ако той не приписва и не превежда и не приписва богослужебни книги или средновековна литература, но и да обучава. И в този смисъл тук имаме доста важна информация, която подсказва, че не само монументалните манастири, които са в равнината, са и книжовни просветни средища, а и скалните манастири. Надписите, които се откриват около изображението на светците, те също така са плод на, не само на художниците, не само на иконографите или на стенописците, но по всяка вероятност, особено тези, които графитите, които виждаме около надписа на Иво Граматик, както примерно този «Аз рад писах», на Свети Георги, т.е. на 6 май е писал това. Наистина той се явява като един от най-добре и най-дългите надписи от този период извън столицата Търново. В превод на български аз, Иво Граматик, писах тези думи, когато загина цар Георги. Това е един от малкото домашни извори, в които се упоменава за загиването, а не за смъртта, за загиването на цар Георги.
И аз дойдох от Румъния, т.е. от Тракия. И нямах как да се върна заради премеждие, явно заради военни действия. И пребивавах в Архангелите, т.е. в тази част от Ивановските скални църкви. И бях в голяма жалост. И Бог да спаси архимандрит Дионисия, който се грижеше за мен. Заради тази грижа за мен и заради тези добрини, след това аз завещах моя кон. Не току така, именно този комплекс от манастирски храмове, скални манастирски храмове Икили е обявен и е под егидата на ЮНЕСКО. Аз бих отишъл малко по-далеч. Ако трябва да се поставим с Кападокия, то е българската Кападокия. Стиви, мой спасителю, приятелю и братко, позволи ми по-ясно да те виждам, по-горещо да те любя и по-отблизо да те следвам. Не е достатъчно да имаме молитвата въплъщение на молитва. Не е достатъчно само на моменти да въздаваме хвала. Целият ни живот, всяко действие и всеки жест, дори усмивка, трябва да се превърнат в жертва, в молитва. Трябва да пренасяме в жертва не това, което имаме, а това, което сме. Това е, от което света има нужда, преди всичко. Не от хора, които казват молитви по-често или по-рядко, а хора, които са молитви. Един инок казал на си свой велики: непрекъснато помня Бога. А преподобния си свой му отвърнал: това не е голямо дело. Голямо ще е тогава, когато се видиш по-лош от всякоя твар. Блажена е душата, която е видяла загнездили се в нея грях. Тя е застанала на пътя на спасението. В средата на 14 век манастирът Свети Архангел Михаил се разширява за пореден път. Изсечени са две нови църкви. Ктиторка на едната от тях, Свети Теодор, е Теодора, първата жена на цар Иван Александър. Тя е дъщеря на влашкия воевода Иван Басараб и е замонашена през месец септември 1347 година. През 60-те години на века на срещуположния ляв бряг на долината, с дарение лично от цар Иван Александър и втората му жена, царица Теодора, се изгражда последният манастирски комплекс около църквата Света Богородица. По това време българското православие допуска исихазма като религиозна доктрина. Монасите и исихасти спазват сложна система от норми, които налагат строго въздържание. Вярването е, че чрез смирение, послушание, пост, молитва и безмълвие е възможно да се възстанови прекъснатата непосредствена връзка между човек и Бог. Тези идеи се коренят в аскетичните схващания на ранното християнско монашество. Самият свети Евтимий, когато се завръща в България през 1371 година, се установява в една пещера край Търново. Там с помощта на своите ученици превежда много книги и прави своята езиково-правописна реформа.
1371 обикновено се смята за начало на Евтимиевата книжовно исихастка школа. Логично е предпочитащите уединение обитатели на скалните манастири по долината на Русенски лом да възприемат идеите на исихазма. Върху стените в притвора на църквата Света Богородица са изписани образите на създатели на големи лаври в пустините на Синай и Йордания. Малкият параклис, долепен до северната стена на храма, е посветен на свети Герасим Йордански, чието подбизи били пример за подражание. Най-почитаната от исихастите сцена Преображение е в центъра на стенописната украса и на двете новопостроени църкви. Преображението е символ на божествената светлина, съзряна от апостолите Петър, Йоан и Яков на планината Тавор, а стремежът на исихаста е да види тази светлина. В Поломието исихастските идеи вероятно се възприемат сравнително рано. Показателно в тази връзка е сведението от житието на свети Теодосий Търновски, че той още в младостта си напуска столицата Търново и идва в Червен, а по-вероятно в някои от околните скални манастири, за да се усъвършенства духовно. Църквата е много ценна, защото първия майстор, който рисува в наоса, в централната част на църквата, защото има и притвор и един параклис към долината, той е от много висока класа. Той е представител на така наречения палеологовски стил, който се заражда в Византия след изгонването на кръстоносците, т.е. към края на 13 век, и който представлява едно връщане към класицизиращи образци от по-ранна епоха. И затова ивановските стенописи от църквата се цитират и се показват навсякъде като пример за висока класа палеологска живопис. Допълнителни тонове, различни сенки оживяват цялата картина по невероятен начин. Там има изображение на Иван Александър, даже част от надписа е открит още 30-те години, и той, който поднася пак скалата на Богородица. Тоест църквата е била всъщност посветена на Богородица. След гибелта на средновековната българска държава, отшелничеството постепенно отмира. Бавно и безвъзвратно залязва славата и на скалната лавра Свети Архангел Михаил. Манастирът постепенно се превръща в руина, изпълнена с предания и смътни спомени. Интересът към изоставената обител и нейните стенописи се заражда отново в първите години след освобождението, но главно в рамките на описателните и на научните изследвания. След толкова много години, времето си казва думата. Злонамерени люде също. Към средата на 20 век, учените доказват уникалността на стенописите и започват битка за опазването на това, което е оцеляло. През 1965 година скалните църкви при село Иваново са обявени за музеен резерват. На международен симпозиум през 1976, в който участват и специалисти от ЮНЕСКО, се решава стенописите да бъдат запазени на място. Екипи от Националния институт за паметниците на културата се заемат с нелеката задача да спрат разрушителните процеси, предизвикани от Варовиковия скален масив, и да укрепят живописните пластове. Аз поне почти не съм виждала до такава степен, висока степен на разрушеност на живописния слой. Боряна и Благой Дживджанови водеха работата още от 76-та година,
Аз се включих малко по-късно през 80-82. Целият таван, големи каменни късове са паднали при земетресения, са разрушени или просто от времето скалите падат. И те успяват да обърнат тези огромни каменни късове и да ги отрежат. Това никъде в света не е правено. И разкриха една до този момент невиждана живопис. Една изключително финна и хубава живопис на затрупаната църква. Лиляна Мавродинова е помагала през цялото време да разчетем коя сцена е била изписана. Тези неща са трудно видими за обикновените хора, които искат да видят една изцяло изписана църква. А там има фрагменти, а там има отделни сцени, има следички в живопис. Най-ужасното е, че даже докато работихме, имаше случай, точно къде сме завършили работата. Просто това е единственото място, което сме казали до тук, това е идеалното. След една неделя там имаше отново надпис. Съвремен. Който е бил там, който е работил, никога не може да го забрави, не може да го сравни с нищо друго. Винаги съм отивала с безкрайна радост. Винаги, когато отивах на Иваново, аз се вълнувах така, като че ли отивам на среща. Днес скалният манастир Лавра Свети Архангел Михаил и особено църквата Света Богородица се приемат като изключително явление. Не само като образци на средновековната българска култура, а като част от европейската цивилизация. През 1979 на сесия в египетския град Луксор, ЮНЕСКО включва ивановските стенописи в списъка на световното културно-историческо наследство. Какво друго е живота на християните, ако не бавно и мъчително изкачване на Таворската планина на преображението? Можем ли да възлезем на върха, ако мъкнем със себе си товара на своите страсти? С всяка крачка нагоре човек захвърля по един от своите грехове и на душата му олеква, като превърне гнева си в благост, гордостта си в смирение, алчността си в милосърдие.